Добре, да сложим гроздето. О, вкусно! И ягодите. Ухаят много добре и свежо. Но преди това трябва да ги измия. Добре. Добре, сега нека ги смеся. Трябва да ги измия добре. Така. Ето. Добре, нека ги сложа тук. Останалите пресни плодове в хладилника. Беше толкова забавно! Я вижте това грозде и ягоди. Ще си хапна едно. Добре. Сали, почакай. Какво? Ти не беше ли навън да играеш? Да. Изми ли си ръцете? Не. Сали, има вирус, който обикаля целия свят. Трябва да миеш ръцете си, защото всички микроби полепват по тях. Съжалявам, Дима. Сега трябва да отида да си измия ръцете. Да вървим, Сали. Добре. Добре, ето малко сапун. Винаги трябва да слагаш сапун. Едно, две, три. Добре, сега разтъркай ръцете си. Сега ги сложи под водата. И преброй до 10. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10. Браво, Сали! Виж, това беше. Готова си. Сега трябва да ги изсушиш. Добре. Виж, Сали, наистина е лесно. Лесно е, да. И ти винаги трябва да си миеш ръцете. Добре. Да вървим, Сали. Добре. О, браво! Готова? Браво! Добре, Дима. Сега се връщам. Става ли? Добре, Сали. Чао. Чудя се, къде отива? Ами добре. Аз ще поиграя волейбол. Оха, ще си хапна банан. Добре. Толкова е добър. О, боли! Дима! Да, Сали? Ядох банан. И пак ме боли корема. О, не, Сали. Изми ли си ръцете? Сали, винаги трябва да си миеш ръцете преди ядене, защото по света има вирус. Добре! Добре, Сали! Добре! О, приятели, не ви видях! Чао, приятели! Надявам се това видео да ви е харесало. Сложете палец нагоре, натиснете камбанката и се абонирайте. И, приятели, винаги си мийте ръцете, когато се прибирате, защото има микроби по тях и има вирус. Чао, приятели! Пазете се! Чао! Да вървим, Сали! Добре!